Здравейте! В това видео ще ви покажа един страхотен начин за учене на думи с моя персонален речник. С него можете да учите думи на който и да е език. Аз просто ще дам пример с английския, понеже съм преподавател по английски. Това може да бъде вашият личен речник, където въвеждате всички непознати думи, които бихте искали да научите. Първо въвеждате думите, а после приложението само създава игри за запаметяване, чрез които да запомните всички думи по най-бързия и лесния възможен начин. Ето, вижте как работи. Отваряме персоналния речник. Първо въвеждаме категория. Например, външен вид и характер. Запазваме я и в нея можем да добавяме думи. Най-малкият брой думи за създаване на игра е 4, затова ще добавя 4 думи. Първата е conscientious, което означава добросъвестен. Например, he's a conscientious worker. Той е добросъвестен работник. Следващата дума е diligent. Това означава прилежен. Например, she's a diligent student. Тя е прилежна ученичка. Като вас, например. Третата дума е amicable, което означава приятелски. И последната дума е gregarious, което означава общителен. Общителен. Например, she's a gregarious woman. Тя е общителна жена. И така, след като сме въвели нашите думи, идва и най-важната част. Натискаме върху игри, избираме едната от двете игри на екрана и веднага се появява място, където трябва да изберем коя категория да участва в играта. Аз ще избера външен вид и характер. Последната категория, която създадох. И започваме. Познайте кой е верният отговор. Коя дума означава общителен? Точно така. Gregarious. Общителен. Gregarious. Продължаваме. Коя дума означава прилежен, старателен, усърден? Да. Diligent. Следващото. Коя дума означава приятелски? Вие ми кажете. Точно така. Amicable. И последно. Коя дума означава добросъвестен? Да. Conscientious. Добросъвестен. И ние сме отличници. Имаме 100%. Обещавам ви, че ако направите това 5-10 пъти с новите си думи, вече ще ги запомните. После можете да ги употребявате в разговори, било то в училище, на работа или на някое друго място, където общувате на английски език. Можете да правите това, когато поискате, на телефона си, на компютъра, докато пътувате в метрото или в автобуса и да запомните много нови думи без никакви усилия. Бързо, лесно и ефективно.
ще сложа връзка към персоналния речник в описанието под видеото. Единствено е необходимо да си направите профил за 2 минути, буквално, след което безплатно можете да използвате приложението колкото си поискате, когато си поискате. Ако това е полезно за вас, абонирайте се за канала, харесайте видеото и не пропускайте следващото. Чао за сега и до нови срещи!